Хей, здравей! Ще ти покажа да си теглиш Viva Video. Ще ти покажа какви номера прави той. Ето, изчакай малко. Ето. Може да ме виждаш различно. Много различно. Може да прави различни неща, дори номера. Ти просто ме виждаш така. Но не съм по-различна. В тук можеш да правиш да падат футболни топки. Това го прави само то. Може да правиш различни неща. И да изчезна. Нямаме, ще се върна. Та-да! Viva Video. Но аз имам толкова малко време и мога и да щупя приборки. Опитах да го изям, но не успях. Това е Viva Video. Може да правиш каквото си поискаш. Ти ги виждаш? Също и аз. Аз си избирам какво да правя. Правиш каквото си поискаш. Това е Viva Video. О, сладурчета. Изтегли си както поискаш. За малко да се пребия. От мен единствено мога да ти кажа. Hey boy, I really love the way that you move. You wind me up, up, up on you. You know I'm down, dig it down, dig it down, down, dig it down, dig it down, down, down. Slow down and watch your. Върнахме се в каменната ера. В момента, както виждаш, това е истинско видео. И страшно. Страшно видео. Чао и от моите приятели.